Децата са бъдещето, нашата гордост, нашия стимул. Днес се включвам, за да насоча вниманието ви към това как им влияем, как разговаряме с тях и как им предаваме информацията. Силата на думите влияят на подсъзнанието с сила, която започва от детството и се проявява в зряла възраст. Детето не чува само думата, а емоцията зад нея. Повтаряните фрази стават вътрешен глас в зряла възраст. Давам пример за това, което казвам, защото много често използваме думи в положителен аспект, а те всъщност влияят негативно. Една от тези думи е думата страхотно. Нейният корен, от който тя е съставена, е страх. Така детето усеща и чува, направи нещо толкова силно, за да предизвикаш страх. В зряла възраст това се проявява, когато действаш. Ако не е страхотно, е недостатъчно и се проявява чувството за вина. Следващото, което мога да дам като пример, е нещо, което се опитваме да похвалим детето и в същото време да го стимулираме, като казваме браво, ама. Тогава детето усеща условната любов и за него става така, че трябва да направи нещо, за да заслужи тази наша любов. В зряла възраст винаги действа да е перфектен и се проявява страх от грешки. Друго, което мога да дам като пример е ти си силен, което пак го използваме за стимулиране на детето. Ти си силен, ти си силна, но детето го проявява като задържа емоциите си и не си дава право да ги изразява. Емоции от типа на нямаш право да плачеш и нямаш право да си слаб. В зряла възраст човек започва да потиска чувствата и трудно иска помощ. Днес ви призовавам, говорете с любов на децата, но преди да го направите, първо говорете с любов на самите вас. Хубав ден на всички!